Ученици, днес съм ви подготвила една кръстословица, с която ще проверим кой е слушал внимателно предния час. Хайде да видим какво сте запомнили. Бурно изпарение на водата при 100 градуса по Целзий, при което се отделят водни пари. Кипеене, точно така. Нека видим второто. Преминаването на водата от твърдо в газообразно състояние наричаме изпарение, правилно. В какво състояние е водата, която се е превърнала в лед? В твърдо състояние, браво. Водните пари са вода, която се намира в какво състояние, ученици? В газообразно, правилно. Преминаването на водата от твърдо в течно състояние се нарича топене, точно така. Преминаването на водата от газообразно в течно състояние наричаме втечняване, правилно. Процесът на преминаване на водата от течно в твърдо състояние. Това е замръзване, точно така. Сега слушайте внимателно. Процесът на преминаване на водата от газообразно в течно състояние протича при... Точно така, протича при охлаждане. Хайде да видим сега и последното. Водните капки са вода в какво състояние? В течно състояние. Браво! Справихте се много добре с кръстословицата. А знаете ли обаче, че има една скрита дума в нашата кръстословица? Хайде да видим кой ще успее да я открие пръв. Думата е кръговрат, точно така. А именно днес, ученици, ще си говорим за кръговрата на водата в природата. Хайде отворете малките тетрадки и запишете работа в клас и днешната дата. Записваме заглавието на новия урок «Кръговрат на водата в природата». Водата в природата непрекъснато мени своето място и своето състояние, а този постоянен процес наричаме кръговрат. Хайде запишете като първа точка от нашия план кръговратът на водата. Нека отворим учебника на страница 18 и да погледнем изображенията, които са ни дадени в първа точка. Кой ще опише какво вижда? На първото изображение имаме облаци, точно така. А на второто какво виждаме? На втората картинка има дъжд. Правилно. Какво ли общо имат те пък с темата за кръговрата? Ами сега ще разберем. Когато говорим за кръговрат, ученици, най-важното, което трябва да споменем, това е Слънцето. Без Слънцето кръговратът на водата дори не би бил възможен, така че започваме от там, че когато Слънцето нагрее земната повърхност, водата се изпарява. Вода се изпарява от листата на растенията, от телата на хора и животни, от почвата, също както и от водните басейни. Най-много водни пари се образуват над големите водни басейни, които, както можете да се досетите, са моретата и океаните. Водните пари са леки и се вдигат високо във въздуха. Там те се охлаждат и се втечняват. По този начин се образуват малки капчици вода, които пък образуват облаци. Вятърът пренася облаците на големи разстояния, а водните капчици в тях се сливат една с друга и стават все по-големи и по-тежки. Щом станат толкова тежки, че вече да не могат да се задържат във въздуха, те падат на земята. Водата, която се връща на земната повърхност, попива в почвата, консумира се от растенията, от животните и хората. Както знаете, водата е много ценен ресурс за нас. А останалата част от водата се събира в потоци, които пък се вливат отново в големите водни басейни, откъдето започва целият кръговрат наново. Както виждате, това е едно непрестанно движение на водата в природата. Хайде сега да запишем определението за кръговрат в тетрадката. Знаете, за определенията хващаме червеното химикалче. Хайде на нов ред към първа точка запишете кръговрат на водата. Тире. Непрекъснатото движение и преминаване на водата от едно състояние в друго. Записахте ли си определението? Хайде тогава да преминем към втора точка от плана. Запишете втора точка валежи. Има различни видове валежи, ученици. Нека сега да разгледаме кои са те. Първия вид валеж е дъждът.
Запишете като А подточка дъжд. Дъжд вали, когато температурата на въздуха е по-висока. Хайде да си отбележим и това в тетрадките, за да го запомним. Срещу дъжд запишете тире. Температурата на водата е по-висока. Втория вид е сняг. Сняг вали при по-ниски температури. Тогава водните капки замръзват и образуват снежинки, които падат на земята под формата на сняг. Хайде да запишем Б подточка сняг, тире, при ниски температури. Последният вид валеж, това е градушката. Градушка вали, когато облакът се издигне бързо до места с по-студен въздух. Това може да се случи през пролетта или лятото. Тогава капките в облаците замръзват и се слепват, като по този начин образуват ледени зърна, които падат на земята преди да са се стопили. Хайде да си запишем В подточка градушка. Тире, когато облакът се издигне бързо до места с по-студен въздух. Нека си отбележим и в скоби, че това се случва през пролетта и лятото. Записваме скоба, пролет или лято. Хайде сега да погледнем на страница 19. Дадени са ни изображения. Кой ще каже какво вижда? Точно така, на първото изображение виждаме снеговалеж и до него снежинка. А отдолу какво виждаме? Точно така, долу имаме дадени градушка и зърна град. А ученици, вие виждали ли сте снежинки отблизо? Когато е валяло сняг, успявали ли сте да си уловите някоя? Добре, ами когато хванем снежинката, тя топи ли се бързо? Точно така, тя почти мигновено се стапя и изчезва. Ами виждали ли сте градушка? Сега, ако трябва да сравним зърната град с снежинката, кое според вас се топи по-бързо? Точно така, снежинката се стапя бързо, докато зърната град се стапят много по-трудно. Ами в какво състояние е водата, която пада на земята под формата на дъжд? В течно състояние, точно така. Ами под формата на град? В твърдо състояние, правилно. Я да видим сега, тук имаме една водна капчица, която ни моли за помощ. Хайде да й помогнем, като й обясним къде са нейните приятели водни капчици. Кой ще се опита да опише кръговрата на водата? Аз ще помагам, ако се затруднявате. Кой иска да пробва? Добре, нека започнем с това, че първо слънцето нагрява водата. След това какво се случва? Чудесно! Ами откъде се изпарява вода? Както казахме, не само от водните басейни, а и от... Добре, браво. Така, добре. А след като водата се върне на земята под формата на дъжд, къде отива тя? Какво се случва с нея? Добре, а когато температурите са по-високи, какво става? Точно така, браво ученици, успяхме да спасим капчицата, като й показахме къде са нейните приятели. Показахме и пътя на кръговрата на водата. Хайде сега да отворим учебната тетрадка на страница 8. Давам ви 2 минути да изпълните първо упражнение, а после ще проверим заедно. Написахте ли? Хайде да проверим. Кой иска да започне с първото изречение? Слънцето нагрява, точно така. Кой ще прочете второто? Водата се изпарява, правилно. Следващото? Водните пари, точно така. Хайде да видим следващото. Добре, те се втечняват. От водните капки, правилно. Връща се като валеж, браво. Вали дъжд, добре. Водата замръзва, точно така. Вали сняг, правилно. Хайде последното изречение. Правилно, възможни са валежи от град. Браво на вас, справихте се с упражнението. Хайде сега, ученици, да изиграем една игра. Условието на играта е да обозначим правилно етапите от кръговрата на водата. Нека видим как ще се справите. С вдигане на ръка и всеки казва по един етап. Кой иска да започне? Добре, първият етап. Хайде да го обозначим. Какво е той? Изпарение отбелязваме. Добре. Следващия етап, кой ще отбележи? Тук имаме втечняване. Добре. Следващият валеж от дъжд. Ами тук
Над планината какво имаме при по-ниските температури? Добре, замръзване. Кой ще отбележи последното? Валеж от сняг. Добре. Хайде да проверим, правилни ли са отговорите, които дадохте. Чудесно, ученици, значи вече знаем всичко за кръговрата на водата и процесите в него. Хайде сега да обобщим, ученици. Какво научихте днес? Какво представлява кръговрата на водата? Кой иска да ми каже? Точно така. Ами кои са процесите, които участват в кръговрата? Тук що ги упражнихме, но все пак кой иска да ги изреди отново? Правилно. А кои са видовете валежи? Ами от какви условия зависят те? Правилно, точно така. Значи днес научихте всичко относно кръговрата на водата в природата. Следващия път, ученици, урокът ще бъде упражнителен и ще затвърдим знанията си. Сега чуйте внимателно. За домашна работа, ученици, искам да изработите схемата на кръговрата на водата. Можете да направите макет или пък да изобразите схемата на кадастрон, например. Ще ви покажа примерни идеи, които се надявам да ви вдъхновят. Ще работите по екипи. След малко ще ви разделя, но преди това искам да припомним, че в екипа всеки трябва да се включи в работата и да бъде полезен. Задължително искам да работите на отделен лист или на картон, не в тетрадката. Нека са включени всички процеси от кръговрата. Ще бъдете разделени на 5 екипа с по 5 човека. Слушайте сега в кой екип сте разпределени и си запишете в тетрадката. Първи екип ще бъдат учениците с номера от 1 до 5. Втори екип поред на номерата от 6 до 10. Трети екип от 11 до 15. Четвърти екип от 16 до 20 и последния пети екип учениците от 21 до 25 номер. Сега, ученици, ще ви покажа различни идеи. Я да видим сега какво са използвали учениците при изработката на тази задача. Тук виждаме памук и конци за изработка на облаци. Това е креативна идея, която може да използвате. Има релефни елементи, апликиране на различни 3D елементи, отново залепени. На следващото пък виждаме отново под формата на рисунка, отново имаме памук за облачетата. Тук имаме ученици, дори слънце от пластилин. Изработката е във формата на чинийка, пак е ползван памук. Тук има макети, различни видове планина с пак схемата на кръговрата. Бъдете креативни, ученици. Очаквам да ме изненадате със своите красиви изработки, защото следващия път ще направим изложба. Днес бяхте много активни, браво на вас. Справихте се чудесно и отговаряхте бързо и правилно. Доволна съм.